представлявам Телевик България, част от Телевик групата, бългийска компания, която се развива главно в три сфери: телекомуникации, телеконферентни системи, железопътни системи и в сферата на healthcare или за здравеопазването продуктите. Търсим специалисти в IT областта, софтуерни разработчици с .NET, JavaScript, HTML, C#. Също така имаме производствена база за хардуера на продуктите ни. Търсим, нали, хора в сферата на електрониката, автоматизация на производството. Надяваме се от лятото на 2015 да стартираме стажантската програма и за софтуерни, и за хардуерни специалисти. Производствената база е в България, така ли? Да, производствената база и софтуерния ни отдел се ситуирани в Пловдив. Какви са основните проблеми, с които се срещате при наемане на този персонал? Избираме на достатъчно квалифициран персонал, персонал с опит, който, нали, да отговаря на изискванията, защото нашите продукти са на доста високо ниво. Това, че сте извън София, дали е по-голям проблем или е предимство? Ами, в случая мисля, че е по-скоро проблем, защото голяма част от така добре подготвените кадри се предпочитат да търсят работа в София и да се релокират в столицата. И при нас в Пловдив просто обема, нали, на кандидатстване, на кандидати е по-малък. Тези тенденции въобще важат ли еднакво за софтуерните и за хардуерните специалисти или не? Да, важат, но все пак за софтуерните тази тенденция по-ярко се откоява, отколкото, нали, за хардуера. Там по-лесно могат да се намерят кадри. Все пак в Пловдив има няколко университета, така, които излизат добре подготвени специалисти. Въпросът е, че по-голямата част от тях предпочитат да дойдат до София.